Досы добре изглежда по принцип. Е, моите изглежда добре. Не, не! Качикни се на конче! Писна ми! Е, качикни се на конче! И сега не мога да се разпална, ами да? Не мога. Чак сега, след 10 секунди. Е, не знам, аз какво да направя? Аз съм на последна позиция. Ти ли си приземи върху мен, бе? Да, ама какво да направя? Тъпли си, бе, човек. Е, как? Нямаше как... Нямаше как да го избегна. Защо винаги мен трябва някой ме прецака в самото начало? Е, това не мога да разбера. Е, не знам, ама аз... Опитах се да избегна това, обаче не знам. Не успях, аз директно върху те паднах просто. И сега, какво? Пореното състезание... Да, бе, та моята обаче е много бавна. Този тук какво направи, той си знае. Чо не мога да настигна монстъра, смятай. Добре, трябва да се приземиме право. Окей! А, колко вдигам, бе? Леле, километража е изчезнал! Мале, превъртяли сме километража, пичове. Е, това е. Айде, че е яко. Да, то на това лесно състезание аз нямам начин сега да ви настигна. Е, лесно ли е? Леле, аз ще падна върху монстъра, не знам обаче... Това на по се кара като гледам. Да, кола ме кефи. Мога да е някаква бавна, обаче ме кефи. Абе, това беше дата, дето е излезе преди X80 Pro-то. Това е същия баклук. Хе-хе, издухах го! Не знам как го издухах. Той не взе за воя като хората. Ема, неговата е по-бърза, той ще ме настигне. Гапът за воя за тук. Монстъра, не буста, не буста, не буста, това е скокче! Брат, ще свърчиш! Да нас удариш, да нас удариш! Ей, не се удари, факи, бе! Какво скопче, бе? Еми, тук има едно скопче. Хе-хе! Гръмна! Йей! Леле, не! Леле, не! Не! Шит! Фак! Ааа, трети съм! What the fuck, аз на първа позиция ли аз? На първа позиция съм. Мале човек, това колко беше гадно там. Добре бе, аз това копче ще го щупа по дяволите. Не иска да се разпалнем. Yes! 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 Fuck you all! Fuck you all! Отново първи! Forever първи! И тука ще го взема ли? Взех кома. Право, че не се взривих. Forever, never! Ужасно много се забавих, просто нямам. Ей! Бе, какви са тия тунели, бе? Вой, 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 обърнах се, стой! Каза дупка, мой френд, и аре отново първо място да съм. Абе, то това е... Де са чекпоинта, кой е това състезание, бе? Те чекпоинтите са на някакви супер огромни разстояния. Мале това колко го мразя! Абе, бе, минах до самия чекпоинт и не го взех. Е, браво на тебе. Ими аз си мислех, че ще го взема, защото то някой път... Даже много далече минаш, от него и пак го вземеш. Да, знам, то понякога бъгва, не знам. Странни състезания. Не, от PlayStation 4 не мога да играе с мен. Трябва да си на компютър. Кой е зад мен, бе? Монстър, чу, добре. Ние сме 4 човека, бътава. И ти си последен. А, виждам финиша! Мале, ама това е някакво много плетено, бе. Човек, това е някаква въртележка тука. Объркано състезание. Окей, вече ни остана само финиша, пичове! Ще се справим! Няма къде да фейлнем, нали? Монстър е далеч от мен. Ей, това само трябва да взема. Нека намалим за всеки случай. И... Бържа по дяволите, бе. Финиша, бичъс! Йей! Почваме. Аз да дупка! Аз къде да казвам нещо, ба какво тръгам да казвам, не знам, забрах. Шоу тайм ли си, какъв си, прецакам. Ох, ох. Монстър, че сори мотори, брата, ба, така се приземих. Абе, монстъра да не се империра, бе, не знам, то се много бърз. Ей, брат! Не знам, с кое е мен един ме прецакат. Той я използва незаконни коли! Спрете го!
Няма право да кара тази кола. Няма книжка за нея. Але, чек. Але, але. Но лети та моята, бе. Тата шиба ми те 20-то. Ай, точно ма избрал друга кола. Измамник! Аз за парите, тука са ми парите, бе. Нали си купих една кола? Нали я тунинговах? Кой ми взема от буста, бе? Леле! Ето, пич. Брат, знам, че искаш втората позиция, ама нали ще ми отстъпиш така? Айде! Ох, то шибан скок. Буст, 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 буст. Това забавен е. Добре, аз хванам по другия път. Към мистър монстъра. Ааа, тъй! Поспич, падна ли? Кога направи? Не знам, забави се обаче. Окей, отново съм на втора позиция. Уху! Ами сега тук кой има? Оу, по-райче. Добре. Някакво странично. Ей, кофти! Ударихме се. Ексвайря точно до мене. Ще успеем ли да го изпреварим? Мале, остава точно няколко чекпоинта. Ей, сега ще види финиша, май. Брат, ми дей! Ми дей, ще маза цял живот! Аааа! Не! Тъбите бъгове от GTA! Еми, трето място! Това да се прави! Тъбите бъгове на GTA!